Пловдив е по-различен от останалите градове, защото е много особен град. Има много големи влияния от Европа и от Азия. Той се намира в средата на България. Има много особена атмосфера, много особена архитектура. И като отидеш в Пловдив, винаги има нещо различно и ти се случва нещо особено. Първите спомени от града са ми как летя между чинарите на булевард Руски, защото майка ми и леля ми ме държат за ръце и с тях летя. Бил съм около 2 години и половина. Любимото ми място в Пловдив е района около Имарет джамия. Това е... Самата джамия има много хубава атмосфера и като влетиш в двора й, просто пътуваш през вековете. Пловдив трябва да стане европейска столица на културата, защото е много особен град, с много голям потенциал, с много атмосфера, с много художници, писатели, артисти, особени хора, но също и така, за да се събуди.